В България бизнеса е на едно друго ниво в сравнение с Америка и Западна Европа. Защото българският бизнесмен иска нещата да са по много по-сложен, кастомизиран или на български казано индивидуализиран начин. И затова в България се работи по-добре с български ERP фирми, български складови програми и така нататък. Имаше предизвикателство да създадем онлайн магазини, които да могат да обединят едни специфични изисквания на българските търговци. Ние успяхме да направим решение, което да обедини тези сложни изисквания, които искат търговците на едни определени места в онлайн магазините, в чекаута, в кошницата, в детайлна страница на продукт. Ние успяхме да ги обединиме и реално чрез това решение успяват тези бизнеси да имат онлайн магазини, от които потребителите могат да пазаруват по 1000 поръчки на ден.